Бимбалов, с когото ще говорим за днешния протест в центъра на София, но първо отиваме при Тома Белев от Зелено движение. Добър вечер, господин Белев. Дайте тези изключително обезпокоителни данни, които изнася вашето Зелено движение, за това какво е станало в България само за една година. Само за една година с 10% се увеличават населените места, които влизат в режим на водата. Това може да го сравним, защото и през миналата година водихме статистика. Тя е по-различна от статистиката на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. С около 50% повече. Ние набавяме нашата информация не само от ВиК операторите, но и от заповедите на кметове, населени места, съобщенията в групите и съобщението в Зелено движение. Ще дам един пример. Ако днеска министър Иванов отчете 57 общини, в които има режим на водата в едно или повече селища, нашата статистика за днеска показва 83 общини. И това е до сутринта, защото ние рано сутрин пускаме отчета за деня. Къде може да бъде видян този отчет? Предполагам, че на вашата Фейсбук страница на Зелено движение. Точно така. Точно така. Аз казах на зрителите, нека да не се подлъгват от тези хубави кадри, които са архивни, илюстративни на язовир Искър, на няколко други големи язовири, но министърът днес каза, че там, където има язовири, които са не за напояване, а за питейни нужди, проблем няма и даде пример точно с язовир Искър, Камчия, за Варна и така нататък. Но той каза, че има голям проблем с тези язовири, които са за напояване. Как е възможно в България, колко селища казахте да нямат вода? Как се живее там? 243. Живее трудно хората. Те не случайно през тази година и протестите за вода се увеличават. Ако миналата година имаше около 15 протеста за целия летен сезон, сега горе-долу имаме по 2 протеста седмично. Различни населени места излизат жителите и протестират, и то се справят. Какво може да бъде? Лошото е, че и истината се крие, тя не се показва. Аз, примерно, съм много впечатлен не просто от проблема с водата, но искам да ви изнеса и на проблема на сушата. Знаете, че през миналата нощ имаше голям пожар близо до София, в Костинброд и Сливница. Тогава военните заявиха много категорично, че са нямали не са причина за този пожар. Днеска една специализирана организация, която се занимава само с сателитните снимки и как могат да се използват за България, Geopolimorphic Cloud, показаха на базата на сателитни изображения, че пожарът е тръгнал точно от военния полигон. По същия начин стои въпроса и с водата. Има проблем, ама не е чак толкова голям. Истината, за съжаление, е по-различна и по-сурова. Какво могат да бъде постигнато от хората, които протестират за вода? Защото е много меко казаното това, че се живее трудно без вода. И къде е проблема? В началото споменахме, че може би години наред безхабери и липса на пари. Сега пак се говори за 1 милиард лева. Имаше преди, когато беше в Перник кризата, имаше този холдинг ВиК. И пак май имаше 1 или колко милиарда. Изобщо хвърчат 1 милиарди, вода няма. За съжаление, те хвърчат, обаче не се използват ефективно. Вчера местните хора от Асеновград, местната инициативна група е провела разговори с община, с ВиК оператор, и това, което се установява, там има 6 населени места в общината, които имат от години проблем с водоснабдяването, че през 2014 година общината е направила ремонт на довеждащата система Горнослав и е заменила водопровода, само че го е заменила от ФИ-400 с тръби ФИ-200. Тоест 2 пъти е намалила обема и в момента 6 населени места са с проблем с водата. Ето такива са инвестициите. Днеска в социалните мрежи излезна един клип от така ремонтирания водопровод в Тича, където един голям теч през части, които са споявани в тръбите, т.е. не е извършено качествено запояване на
тръбите. Тъй, че това са инвестициите и не трябва да се лъжеме, докато няма контрол и докато няма персонална отговорност. Имам предвид в кметовете, защото кметовете носят отговорността да бъдат осигурени вода, питейна вода за своите жители, няма как да се подобри нищо. Точно затова призовавам тези, които нямат вода, просто да излизат и да протестират, защото те имат право на това. Това е гражданско право, човешко право, записано е в Закона за водите и е прието от Българския конституционен съд. Да, обаче съдът не доставя вода, за съжаление. Като казвате, затича, това не е ли там историята в Шумен, Разград? Включвах Шумен. Една кореспондентка от Шумен, която точно за това разказваше, че с години ремонт в крайна сметка е довел до това, до лошо качество. Сега, нали, усещате новата нотка, която се прокрадва, че за това има някакви проблеми, обаче и климатичните промени, сушата е виновна. Дали ще можем да изберем отново Тома Белев или ще стигнем до тук в нашия разговор? Сега ще разберем, ако не, другата седмица в студиото. До тук. Продължавам с Радослав Бимбалов, който дойде